Здравейте! С вас е Розалия Скалбатис, вашият нумеролог. Април идва, цветята се пробуждат, а също и желанието ни за ново начало. Весели великденски празници и честити рождени дни на всички родени в този прекрасен месец! Преди да продължа детайлно с всяка зодия, ще ви кажа няколко думи за месец април. След палитрата от празници и астронеизбежни планетни движения през март, пролетта е решила да ни поднесе още толкова изненади. Пролетният вятър носи промени, някои от които ще са като леко полюшване, а други като дъжд с гръмотевици. Почти всички зодиакални знаци през първите топли дни ще изпитат непреодолимо желание за трансформация и обновление, но не по кариерните въпроси. Те трябва да бъдат отложени за друг месец, а през този период помислете за семейството, приятелите и разбира се най-вече за себе си. Април е идеален за промяна на прическата, стила, къщата и ако може и мислите. Смело стартирайте разнообразни инициативи, нови знания, посещавайте курсове и обучения, изучавайте чужди езици, но не забравяйте народната мъдрост. Който много знае, много го питат. Съветите на нумеролога за всички вас през април на 2025 са да приемете промените с лекота. Те са като първото пролетно слънце, малко коварно, но без него няма цъфтеж. Може да ме подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас. За лична консултация контактите са в описанието под видеото. Благодаря ви за отделеното време. И сега нека разберем с какво април ще изненада вашата зодия. Зодия Овен. Драги Овен, ти винаги си като първа пролет. Енергичен, нетърпелив и винаги готов за нов старт. Но през този месец нумерологът те предупреждава. Не се хвърли с рогата напред в нови начинания, без първо добре да се огледаш, особено в финансовата сфера. Не прибързвай с решение за бързо забогатяване от непознат. Ако някой ти обещава скорост на печалба, то най-вероятно ще му я донесеш ти самият. Сега като че ли е по-добро време за реализиране на стартиращи фирми, които са били замислени с дългогодишни приятели. В любовта овните ги очаква изненада. Някой приятел може да се окаже нещо повече. А ако не сте сигурни в чувствата си, оставете времето да разцъфти, като пролетните цветя. За семейните е възможно да възникнат няколко битови конфликта, затова помислете дали твърде често не пренебрегвате домакинските си задължения. Що се отнася до здравето ви, се препоръчва да обърнете внимание на бъбреците. Склонността към солените храни може да доведе до излишно задържане на течности в тялото. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от зодия Овен. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници! Благодаря ви, че бяхме заедно. Зодия Телец. Скъпи телци, през април трябва да намалите малко темпото и да анализирате текущите дела. Не всичко трябва да става веднага. От известно време гоните някакви химери, а истинските възможности са точно пред вас. Бъдете нащрек в работната си среда. Рискът от конфликти и къвги сега е по-висок от всякога. Трудните времена карат колегите ви да търсят всякакви методи за оцеляване, дори и най-коварните. През първата половина на месеца бъдете по-акуратни с разходите си. Между другото, ще трябва да направите труден избор – да загубите парите на заем или стар приятел. В любовта свободните телци ще са неустоими.
Но ако сте обвързани, внимавайте с флиртовете и частните суарета, че ревността на половинката ви ще пламне по-ярко и от великденски огън. В сферата на здравето месец април няма да притесни вашата зодия, но за поддържане на психическото равновесие и тонуса на кожата, нумеролога ви съветва да си вземете топла вана с кедрово или борово масло. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от зодия Телец. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници! Благодаря ви, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Близнаци. Драги близнаци, този месец съдбата ще ви учи, че животът не е само празник и карнавал. Април ви дава време да развиете практичността в себе си, като ще се наложи да влезете в ролята на работлива пчеличка. В същото време финансовите дългове искат връщане, а колеги и приятели ще се наредят за помощ, надявайки се на подкрепа. За самотните близнаци нумероскопа подсказва, че връщането към бивши партньори никак няма да е удачно. Там няма да има нов растеж, само стари бурени и разочарование. При семейните ще цари взаимно разбирателство и спокойствие, но само ако помагате в ежедневните грижи и задължения. През април, ако ще харчите пари, нумеролога ви препоръчва да бъдат изключително за полезни нужди. Например, абонамент за плувен басейн или фитнес зала. Основният риск за здравето през месеца са битовите наранявания. Особено се пазете от остри предмети. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от зодия Близнаци. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Рак. Рачета. Късметът ви е в отпуска този месец, така че ще трябва доста да се потрудите. Ако ли не, рискувате да влошите отношения с ръководството. Ако планирате да харчите пари за почивка, изберете периода внимателно. Морето все още не е за вас, а нумеролога ви предупреждава, че азиатската екзотична кухня крие риск от натравяне. Ако сте самотни, излизайте повече, защото любовта няма да ви почука сама на вратата. Ако сте във връзка, партньорът ви ще поеме домакинството. Оценете този жест. За здравето нумеролога препоръчва да прекарвате повече време на открито и обръщате внимание на сърдечните ритми. Така че сега е моментът да вкарате в употреба велосипеда си или тръгнете по пътеките на най-близкия парк. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от зодия Рак. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Лъв. Драги знак Лъв, този април гледайте само напред. Пролета ще ви научи на поне малко смирение. Не съжалявайте за нищо, а си вземете поуки от уроците на съдбата. Всичко ще е за ваше добро. През месеца не бива да оставяте желанията си без контрол. Напълно възможно е да се увлечете сериозно по хазарта и да пропилеете семейния или работния си бюджет.
Парите се харчат лесно, но после само лъвски рев няма да ви помогне. Необвързаните лъвове ще имат шанс, който идва почти веднъж в живота. А за семените от вас април ще донесе щастие и уют в дома като топло слънце след дълга зима. Що се отнася до здравето, увеличете пресните зеленчуци и млечни продукти в диетата си, за да подобрите функционирането на храносмилателната система. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кост. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Лъв. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Дева. Скъпи деви, сдържайте естествения си прагматизъм и поне от време на време влизайте в ролята на внимателен и съпричастен слушател, дори и да смятате подобни разговори за загуба на време. Очаква ви сериозно израстване в професионалната сфера. Най-накрая ще намерите проект, достоен за вашата енергия и амбиция. Между другото, месец април е добър и за онези деви, които искат да сменят работата си. Изгодни и свободни позиции ще се излеят като вода от рок на изобилието. През уикендите се опитайте да си починете от смартфона. Ако половинката ви вечно гледа подозрително, значи е повече време за разговори на живо, а не само чатове. Нумеролога препоръчва на девите да обърнат внимание на състоянието на нервната си система. Животът в постоянни срокове може да доведе до стрес и неврози. Нуждаете се повече от всякога от добър и качествен сън и разходка на чист въздух. Каквото и да правите през април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос, а моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Дева. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Везни. Скъпи Везни, април ще ви завари на дансинга на живота. Ще имате месец пълен с енергия. Това ще ви трябва, за да успеете да свършите планираните неща и да присъствате на всички партита, на които ще бъдете канени с завидна ревност. Дори онези везни, които отдавна са напуснали студентската скамейка, ще се почувстват като първокурсници, готови да танцуват и да се забавляват до сутринта. Балансирайте обаче забавленията с грижа за здравето, защото при умората не пита кога е удобно да дойде. В работата може да възникнат въпроси, свързани с документални проверки. Везните, които работят в финансовия сектор, трябва да изчистят възможните недостатъци и да направят предварителна проверка. Вкъщи за семейните са възможни търкания по отношение на възпитанието на децата. Обсъдете подходите за това с половинката си и се придържайте към една тактика, за да не провокирате конфликти. За самотните везни този месец не се очертава да намерят достоен партньор, но краткотрайна афера е възможна. Ако ви се прииска промяна в имиджа, действайте. Обновената визия ще ви направи още по-привлекателни. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос, а моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Везни. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен то е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро!
Зодия Скорпион. Драги Скорпион, април ти носи изпитания, но нали знаеш, нищо не може да те уплаши. Месецът ще реши да тества силата на интуицията ви, така че не слушайте хорски приказки, а разчитайте на вътрешния си глас със съветите на нумеролога. На някой от вас ще се наложи да направят трудни избори, особено в работата. Финансите ви през месеца ще са доста ограничени, затова изчакайте втората половина на април. Може би ще ви върнат стар дълг, от който отдавна сте се отказали. Периодът след 15-то число е успешен и за скорпионите, занимаващи се с бизнес. Все пак бъдете внимателни през целият период, защото месеца крие по-висок от всякога риск при закупуване на стоки чрез интернет. Нумеролога предупреждава: проверете надежността на продавачите. В любовта свободните скорпиони си струва да проявяват повече инициатива. Човекът, когото харесвате, вече е уморен да чака. Действайте! Възможно е и връщане на стара тръпка за някой, но дали това е добра идея, зависи само от уроците, които сте научили от миналото. В семейството на обвързаните от вас може да се прояви напрежение, ако налагате волята си твърде агресивно. Опитайте да слушате повече и да правите компромиси. Въпреки че дните стават все по-слънчеви, не пренебрегвайте топлите дрехи и добавете повече витамин С и цинк в храната си, за да избегнете пролетните настинки, предупреждава нумеролога. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че живота е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Скорпион. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Стрелец. Драги стрелци, още от началото на април ви се иска да пътешествате някъде, но почакайте малко. Плановете ви може да се объркат, ако не внимавате с детайлите. Преди да стегнете куфарите, проверете добре документите и анализирайте постиженията от предишни периоди в службата, след което отидете някъде за седмица. Ако шефът ви обаче реши, че трябва да останете на работа, не се захващайте с нови проекти. Заслугата така или иначе ще бъде на други. Финансово месецът ще е окей, но не харчете импулсивно за ненужни вещи и не давайте пари на заем. Най-вероятно няма да ги получите обратно, е съвета на нумеролога. Освен това, самите вие, стрелци, ще се нуждаете от финанси за голяма покупка. За самотните в любовта да внимават с обещанията. Понякога казвате "да", а после се чудите как да се измъкнете. Бъдете честни със себе си и околните. За семейните отношенията ще се характеризират с хармония, ако не търсят грешки в дреболии. Децата може да изискват специално внимание. За здравето ви през април е важно да се движите повече. Ако не може да пътувате този месец, включете спорт и разходки без смяна на географските ширини. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Стрелец. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Козирог. Драги Козирог, работата ти през април върви добре, но защо си толкова сериозен? Месецът ще бъде удачен за занимаващите се със свободни професии.
След дълъг период на застой най-накрая ще успеете да задвижите нещата и дори да спечелите прилична сума пари. Колкото и да искате да похарчите тази сума за забавление, по-добре е да поставите печалбата в касичка. В бъдеще финансовата сигурност няма никак да ви навреди. Нумеролога ви съветва да отпуснете малко напрежението. Пролетта е време за нова енергия, а не за вечни сметки и тревоги. Спрете да тичате насам-натам. Хората около вас усещат, че сте напрегнати. Дайте си почивка. Срещнете се с приятели и се насладете на слънчевата прогноза. По друг начин стоят нещата обаче с любовта и установяването на лични отношения. За необвързаните предстои труден период на избор. Може да се появят разногласия. Най-вероятно избранникът ви отдавна е искал да пренесе романа на следващото ниво. И ако нямате нищо против, е време да започнете да планирате сватбените си тържества. При евентуални търкания в отношенията на семейните кози-рози, нумеролога съветва да потърсите причината в себе си. Напълно възможно е вашата гордост и егоцентризъм да играят важна роля в конфликтите и къвгите. Бъдете по-отворени за разговори. Понякога хората не разбират, че сте мил и загрижен козирог, защото го показвате като мениджър на проект. През месец април не пренебрегвайте възможностите за масаж, за да избегнете проблеми с гърба и обърнете внимание на съня си. Недоспиването може да доведе до спад в енергията, предупреждава нумероскопа. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви коз. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Козирог. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Водолей. Драги Водолей, ти винаги си бил човек на идеите, но този месец ще се наложи и да ги реализираш. В работата може да се сблъскате с предизвикателства, които да ви накарат да погледнете на нещата от нов ъгъл. Съветите за вас са да не избързвате с заключенията, а да действате стратегически. Нумерологът ви предупреждава, ако започнете нещо ново, може и в екип с колегите си да го доведете до край. В противен случай, пролетният вятър ще отвее ентусиазмът ви още в първата седмица и ще пропуснете успеха и финансовите печалби през периода. Също така, напълно възможно е в рамките на този месец да ви се наложи да заминете и в дълга командировка, така че бъдете готови за постоянно местене и нощувки в хотели. Всичко това обаче ще допринесе за по-нататъшното развитие на вашата кариера и попълване на портфела ви. Между другото, именно на път април обещава на някой от свободните водолеи съдбовна среща, която може да завърши не само с романтика, но и с преместване в друга страна или град. Много възможно е да се появи и някой от миналото ви с нова оферта. Ако сърцето ви казва да, действайте, но ако е просто носталгия, останете по-добре верни на бъдещето. Семейните водолеи да не забравят, че трябва понякога да жертват собствените си интереси в името на желанията на своя партньор. Оставете го да избере филма, който искате да видите, или цвета на новите ви тапети. Или пък послушайте съветите му, когато актуализирате гардеробът си. Няма нищо да загубите, но връзката ви ще стане по-силна. Месец април се характеризира с повишен риск от наранявания, свързани с екстремни спортове. Така че не забравяйте да носите предпазни средства и намалете стреса. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. То топло, то студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви коз. А моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Водолей.
Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Весели великденски празници и ви благодаря, че бяхме заедно. До скоро! Зодия Риби. Рибки, пролетта ви кара да мечтаете повече от обичайното. Това е хубаво, но нумерологът ви предупреждава да не губите връзка с реалността. Ако някой в работата или бизнеса ви обещава златни планини, проверете дали поне има основи под тях. Финансово ще трябва да затегнете колана и да се откажете от много разходи в името на по-доброто бъдеще. Месецът е подходящ за планиране и спестяване, за да формирате добра основа за лятото. И без това всичко, което правите през април, няма да води до незабавни резултати, така че забавете темпото. В любовта самотните представители на този знак може да се опитат да щурмуват обекта на своята привързаност, а семейните няма да имат поводи за оплаквания. Най-накрая ще се възцари хармония. Може да имате даже и романтични моменти. Каква радост! Дано не са само мечти. В сферата на здравето препоръките са за внимание с емоциите и спиртните напитки. Обградете се с хора, които ви подкрепят и обичат. Каквото и да правите през този април, не забравяйте, че животът е като пролетното време. Ту топло, ту студено, но винаги красиво. Усмихвайте се повече, защото пролетният чар е най-добрият ви кос, а моят, това сте вие, скъпи последователи и слушатели от Зодия Риби. Надявам се на вашата подкрепа чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за мен е безценно. Това беше нумероскопа за месец април от мен, нумеролог Розалия Скалбатис. Благодаря ви, че бяхме заедно до край. До скоро!